Задушавам се, брат Георги! Задушавам се! Задушавам се, брат Георги! Здравейте, YouTube, аз съм Юни Българиан и днес записвам на Jump Map Realm. Ще дам линк към него и да започваме. Така, да прочетем правилата. Правилата са да чупя копчета, да не читвам и да не използвам хак и да играя на Peaceful Mode. Взимам малко Butter Apples, както пише тук. Skydas Minecraft. Да си сейвна и почвам да джъмпя. И така стигнах Random Message, Save Progress. Продължавам да джъмпя. Какво? Супер Марио ли пише тук? Аха! О, боже! Дъгата пристигна. Трябва да скачам по дъгата. What the fuck? О, shit! Fuck! Ох, тази дъга ме уби. Тук трябва да внимавам. Добре. Rainbow Land. Яко! Така, сега. О, трябва да сейвне прогрес. О, боже! Лоши момчета са откраднали Божията крава на дъгата. Get him back, young jumper, and fast. Не! Jumping to the arm is cheating. Така, не трябва да скачам това. Ох, малко ми лагва. О, Herobrine. О, боже, it's Herobrine. Готино. Така. О, more Parker, let's just do this. Бъда. Ох. Оу, shit! Ох. И си ходя, и си джампя. Вътре във водата! Задушавам се, брат Георги! Задушавам се! Задушавам се, брат Георги! Пазвам си прогресчето. Скачам. Три болчета джъмп. Малко FPS. Три болчета джъмп. Скачам сам. Там. Добре. И минах го. Трябва да... Има ли сейв прогрес? Защо няма сейв прогрес? Сега тук ако умра. О, кравата! Грозна крава.
тъпко. Излизай, ма! Излизай, ма! Мухоморка! Излизай! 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 Майно! Лоша майна тъпъс! Излизай! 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 Така. Тъкно се нахраних с божията крава. На дъгата. Така. Благодаря ти, млад джампър. И без това убих тъпата крава и сега ще се нахраня с нея. Is your majestic brother? О! Какво е това сега? Трябва да ги... Това ще бие кравите още по-лесно. Сейв на прогресчето. Готин, Клауди, бла бла бла. Jump. Така. Epic Water Rainbow Fall Something. Будил 40. Този будилчо... Той е един голям пич. Защо по дяволите завалят дъжд? Точно в този момент ли? Така. Супер Марио Галакси. О, Супер Марио! Какви са тия перверзни звуци? Ме! Ме! Ето, one there. О, това беше хуй. Ето го и хуя. Ето го. Уй! О, е! Чуга, чага, куга, драга. Чуга, чага. Отново ще трябва да го джъмпвам това. Ето още малко перверзни звуци. Сега да jump to the някаква магическа планета. Ти си на най-богатата планета. Млади джампър. Трябва да взема... Оу, бъдър! Skydas Minecraft доста е споменаван в този мап. Защото навсякъде пише бъдър. Стълбата ме е чакала, защо... The fuck? Продължавам. Сега насам. И минах го. Така, сега някаква дървена планета. Явно тук почва да вали сняг. Скачам. И започна да вали сняг. Сейв на прогресчето и сега спринт будилчо 40. Фейлнах. Бъда. Този сняг ми пречи и не ми дава дори да го спра. Don't jump off now. Това ме дразни. Така.
скачам. Скачам нагоре, нагоре, нагоре. По това. Сега тази стълбичка. Така, стигнах тук. Сега нагоре по Jungle Tree! Jungle Tree! Огромен Jungle Tree. Jungle Tree! Jungle Tree! Jungle Tree! Аз съм в момента на върха на света, поне така пише. Тук ми е наградата. О, бъдър армор. Да сваля тая армор. Бе, от тук е! Манго! Аз имам бъдър. Сега съм по-секси. I'm sexy motherfucker. Sexy motherfucker. Така, сега да си сейвна прогреса. И сега, супер спринт! Още малко. Още малко и вътре! Well, that was a long fall. Look around. How around gotten. Isn't it epic now? Трябва да ходя по облаците. Поне така ги наричат. Не ми прилича лично на някакво бяло самолетче. Но много грозно. О, недъра! Така. Welcome to the planet of hell. Сега съм на планетата на Ада. Enjoy your stay. Here's your butter blades. Oh, butter blade. Че имам butter blade и съм full butter armor. Wiggle, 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 wiggle. Продължавам по най-лесния спринт. Go, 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 go. И минах го. Така, това е края на мапа. Създадено от Джесе Покохек, който аз не го знам. Това са му в социалните връзки. Twitter, Джесух, YouTube, Minecraft Хуансия, Skype, Джесехек. Така, това беше краят. Thanks for playing Jump Realm V1.1. Ти похарчи доста време, не мисля, за да го направиш. Бла-бла-бла. Не дам се да си се забавлявал. И трябва да очакваме нов message for helpers. Ако си направил видео на този мап, трябва да бъдеш сигурен, че си го поставил някакво това. Всички видове на този мап са... Всички видеота на този мап са добре дошли. Джесе Поко. И добре, отваряме капаците и скачаме. Get ready for an epic jump! Oh yeah! Yeah! What the fuck? Защо? Защо? Сега да поджъмпя малко. Това беше всичко от мен, Йони Bulgarian. Чакайте други джъмп мапове. Чао! Следващия път. Пай, Жина, пай, Жина, пай, Жина.